Тай не става ли? По-широко. Става, как ти? Еми, що не става? Става, давай! Става. Колев, давай! 8 ред! Момчета, поставяне на Гинес. Гледай, 7 реда, брой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Почваме 8 ред, момчета. Който разбира да чете. Вижте го Ангел Колев. Забележете го Ангел Колев, вижте трактора. Ето го, вижте ремаркето. Задава с Ангел Колев. Гледайте какво става. Къде е фърля? Гледай. Ангел Колев. Забът ги поема. Едва ме отдържа. Голяма тяга, голямо чудо. Коремчето на Ангел Колев. Само кашкавал. Хранене само с кашкавал. Гледай. Гледай. Което е чудо. Балерката не може да ги качи толкова високо, другари. Запарей. За памети, ей!